Здравейте отново, вие сте с Добро утро, България. Ние се намираме на центъра на София, в Борисовата градина. Вече напълно се развидели. Оставяме Жана да си приготви вкусната, да ни приготви всъщност вкусната гозба, заедно с готвача майстор Миро. Ние тук продължаваме да си говорим този път само, че за водата. За водата, да. Водата, за нейната кристална решетка, за това, че има памет. Жоро, не знам дали знаеш, според учените 70% от човешкото тяло е вода. Това тяло е вода. Е създадено от вода. При нас вече е доктор Игнат Игнатов. Здравейте, и с него ще и коментираме тези интересни факти. Структурата ето на тази течност, която е вътре. Не конкретно на тази, използваме за пример водата. Водата е наистина уникална. Животът е зароден преди 3,8 милиарда години. И на практика в световната наука 2010 беше публикувана моята концепция, че това е водата, горещата минерална вода, и най-близко до тази за зараждане на живота е водата от трупите. Тоест водата ни носи живот, здраве и сила. Всяка вода ли? Ние не можем да кажем всяка. Аз участвам през октомври месец на конгрес биология, физика, химия на водата, да, в Съединените щати. Заедно с професор Люк Монтоне, Нобел лауреат, добре познат на българите, нали, свързаното с медицинските сестри в Либия. Но най-полезната, и то емпирично доказано, това е планинската вода. Аз ще дам прост пример. Аз работя съвместно в тази тема с доктор Олег Мусин от Русия. На 1 милион човека в Русия в планините, 325 са дълголетници. В големите градове 8. Което ясно това показва... Това е България или е така? Какво сочат вашите наблюдения? Хората, които пият водата край Девин, например... Или в планините, тези, които живеят. Принципно България също е известна, и ние сме публикували в много наши източници, България също е известна с дълголетниците в Родопите. Вашите колеги от чужбина проявяват ли интерес към състава на водата, която... Твърде сериозен. Ние работиме по много общи проекти, преди това дойде поканата от САЩ. Тоест тази вода, която е в планините, съдържа по-малко деутериеви атоми, тя е по-полезна. Тя по-не се задържа по клетъчната мембрана, метаболизмите са по-добри, дори и дамите изглеждат по-добре, ако пият планинска вода. Значи, ако минаваме с колата покрай някой планински чучур, от който излиза вода, просто да спрем да си налеем. Това ли ни казвате? Добре, да. Или как, но да, все пак място? Ние живеем в големи градове и ние имаме огромното богатство в България, да имаме много голям брой планински извори, или както са поставени от бутилиращите компании, изворна вода. По мое мнение, като учен, ние трябва да пием средно 70-80% планинска вода и около 20-30% минерална вода. Да. Като, разбира се, спънеме тези 20%. Да, да. Как се променя структурата на водата, когато минава през водопроводната система? Водата е много система? Интересна, тъй като тя има трите фази. Лед, течност, газообразно състояние. Но едно от големите свойства на планинската вода е, че тя, слизайки от разтопения сняг, от разтопения лед от планините, носи частично кристална структура. Извинявайте, само да ви прекъсна. Виждаме в момента аура на вода. Да, това е излъчване, коронно излъчване, което е мое авторско постижение. Аз успях през 2010 година за пръв път в света да заснема, нали, коронното светене на различни видове вода, като информацията е публикувана и в английската Википедия. Това е сериозно постижение на българската биофизика. Тоест, до такава степен нашите методи са чувствителни, че успях да разделя различните видове вода. Каква е аурата на различните видове вода? Каква е информация носи това? Най-красива е планинската вода. Какъв цвят е? Виолетово син. Докато виолетова, това е водата за зараждане на живота, но тя не става за пиене, както и морската вода. А водата от чешмата какъв цвят е? Водата от чешмата е с най-слаб спектър, и то това е съвсем естествено. А защо всъщност се получава тази разлика? Това разлика се получава от самото структуриране на водните молекули и съответно състава, който има дадената вода. Те се подреждат по определен начин и електричното поле прави така, че водата да свети с определени цветове. А може ли да си наточим вода от чешмата и по някакъв начин да я обогатим, така че да бъде полезна? Може по един прекрасен начин, т.е. ние да направим размразена вода. Да. Ние не може постоянно да пиеме планинска вода и да чакаме снега да се топи пролетта. Да. Поставят се в хладилник или в, т.е. камерата на хладилника или в фризера вода. Когато се получи тънък слой, той се отстранява, но всеки човек може да сече колко време е необходимо за неговия хладилник. Конкретно 20 минути, 30. Този слой съдържа деутерии и съответно останалата вода, тя е пречистена, размразена вода. Дори има много бутилиращи компании в света, които
които замразявате след това. Продават такава вода на твърде сировни цени. И само един въпрос последен да ви попитам, защото вървиме към финал на разговора. Сребърна паричка във водата. Прави ли е по-добра бактериологичен по ефект? Тоест тази вода се сипва и чиства бактериите. Лъжици, да. Се използва ли именно стая цяла? Да. Това е вече емпирично доказано от народната практика. Ако... С кратък отговор и аз един има ли количество вода, което можем да изпием да през дени и да си не вредим чак? Ясно е, вие казахте между литър и половина, два и половина, в зависимост от килограмите на човека, сезона. Принципно няма как организма да поеме по-голямо количество, защото той си има механизми, чисто физиологични, които реагират. Няма как това да се получи. Ако преварим водата, последен въпрос, това каква роля оказва върху нейното качество? Ами ако преварим водата, тя също има известно подобряване на спектъра, затова в пустинята много хора пият чай, да. Но тук също диетолозите имат спор дали да пием студена вода или да пием топла. Сега, какво винаги... да ядем обаче? Сутрин отиваме при Жана, каква да е закуската?